Привет! Тук сме на едно местенце, което е между Кричим и Девин. Спряхме, за да направим малко снимки. Ето каква невероятна природа е, каква невероятна красота. Аз вървя по едно маничко тясно балконче, затова защото искам от всички страни да видя каква е гледката и, разбира се, да направим много снимки. Така. И ето сега какво се вижда и каква невероятна красота е. Всички сме много хепи. Вече забравихме, че ни е студено. И така продължава моята разходка по балкончето. Ето и къде сме спряли. Ресторант Чилингира. Ето колко интересно, какви лъвски глави има тук. Просто е невероятна красота. Аз, както обикновено, се разхождам, защото искам да видя всичко от всякъде. Ето над мен е Параклиса. Ето така. Ето ме и мен. И сега ми е много интересно да погледна ето тук, за да видя какво се вижда. Но дали ще мога? Виждам, ама нищо няма.